Здравейте! Три мяча преди края на надпреварата за Европейското първенство през 2020 година, състава на Германия излиза в последното си гостуване, това на тима на Естония. Че Германия ще спечели срещата срещу естонците, едва ли мнозина се съмняват. Истината обаче, че Германия е задължена да го направи, защото Холандия спечели последния си мач срещу Северна Ирландия. Знаем, че показателите на двата отбора при равни точки ще бъдат в полза на Холандия заради по-убедителната победа при своето гостуване. Разбира се, първите два тима в тази група се класират и второто място също дава директно участие на европейското през следващата година, а и германците са амбицирани да покажат, че някои неудачи в последните години вече са забравени. Младият тим на Йоаким Льов ще гостува в Естония със самочувствието на по-силен отбор, докато домакините едва ли ще имат някакви по-сериозни аргументи. Моето предложение за тази среща е да играете овър, като един от двата отбора не успее да отбележи гол. Т.е. визирам състава на Естония. Желая ви успех, коефициента е 1,83 според Bet365 и ми се струва постижение.